Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашият канал и в 25 епизод на любовен сериал. Любовен сериал е, знаете, времето, в което разглеждаме общата енергия и ако усетите, че е за вас, ако усетите посланието, останете и го изгледайте. За днес не съм приготвила никакви предварителни въпроси, защото няма да правим разработка на конкретна тема. Аз ще направим разработка и съпоставка на енергията на вас и енергията на другият човек. Независимо от пола, аз ще говоря както обикновено за него, нея и за вас. Съответно, според това какъв пол сте, вие ще си напасвате вашата история. Идеята ми е да проверим общата динамика и настроения между човекът, за който си мислите, и вашата лична, и да видим къде се така среща тази динамика или къде се разминава. Така че ще започнем с първо въпросите как се чувства. Това сега, например, ви сте ви казвам горе-долу какво си мисля да направим, понеже днес няма да записвам въпроси, няма да работя по схема. Тоест, ще видим как се чувства този човек към вас, как се чувствате вие към него, какво му се иска да направи към вас, какво на вас ви се иска и всъщност какво ще се случи накрая като цяло в тази енергия. Пуснала съм релаксираща музика. То не е точно музика, такива звуци от тибетски купи и така малко релаксация, успокоение и да бъдем в такова притихнало състояние. Така, започваме с това да отразим първо енергията. Как се чувства относно вас този човек? Второто нещо, което ще отразим, как вие се чувствате относно този човек. Нека да видим, да започнем от вас. По този начин ще разберете дали самия рийдинг е за вас и дали така да останете по-нататък да го изслушате. Как се чувствате вие? О, мили мои, при вас излизат три големи аркана. За вас това е важен момент. Важен момент във вашия живот. Вие сте в енергията на The Hermit, което означава, че сте се затворили в себе си и обмисляте нов път в любовния живот да поемете. Усещате, че е време за промяна и самия факт, че излиза толкова много големи аркани, ни говори за това, че и не само вие го усещате, че е време за промяна, а промяната ще се случва въпреки вас, дори вие да не сте съгласни с нея. Енергията на The Fool, вие мислите да промените пътя, по който вървите, чувствата, емоциите, общо взето да направите промяна в любовния си живот и да започнете един нов цикъл. Защото това, което усещате със сърцето си, е, че имате нужда от любов и че там има празнина в момента. И че е време да промените нещо, време е да загърбите нещо, за да може да намерите това щастие, за което
мечтаете. И виждате ли тук да фул, сякаш от една стая излиза навън и сякаш навън е космоса. Тоест от зоната си на комфорт, от топлото и уютно място, на което се намира, просто тръгва и скача на дълбоко. Скача в дълбоки води, скача в космоса, скача някъде, където не знае какво ще му случи, защото го усетил с сърцето си, че там някъде отвъд има нещо друго, има нещо различно. Вие търсите любовта, вие искате любовта, вие искате да имате връзка, която да ви донесе споделеност, щастие, радост, любов, пълнота, ново начало. И вие се устремявате към тази любов, защото не искате да сте сами. Вие в момента сте сами, в момента сте в енергията на Хърмит и Хърмит се подготвя да тръгне, да стане да фул, за да намери любовта. Това, от което имате нужда. Това е вашето усещане в този момент. И след като имаме да фул енергията, това означава, че вие сте усетили, че с този човек тук, може би няма да получите тази връзка, която мечтаете. Това пълно обвързване. И за това обръщате гръб. След много дълъг размисъл, определено за вас събитията, емоциите, всичко води към новия ви път. Деветката, Хърмите деветка, деветка в нумерологията е приключване. Нулата. Абсолютната нула. Започване от начало, за да се стигне до любовта. Нека да видим какво ви казва енергията на чакрите. Как вие се чувствате относно този човек? Имаме енергията на сервис, обслужване. Това, което виждаме, е, че вие чувствате емоционална, значи оранжевото е на сакралната чакра цвета. Вие чувствате, че емоционално сте дали всичко от себе си. Изцедили сте се до край, дали сте каквото е могло да се даде, но не ви се е отвърнало същото. Дори, може би вие емоционално в момента не се чувствате добре, физически може да не се чувствате добре, да се чувствате буквално като болни заради това, че каквото и да сте дали от себе си, не сте получили реципрочно. И не само реципрочно, вие не сте получили една трета от това, което сте дали. И в момента имате нужда за вас да се погрижи някой. Вие да си дадете грижа. И затова сте в това усещане, че е време да се отделите. Усещате, че е време да се погрижите за себе си, защото не се чувствате добре. Съжалявам за което. Не се чувствате добре. А между другото, тук на Дахърмит, на негове жезъл има една змия. Змията по принцип е и отрова и лекарство дава. И отрова и лекарство. Това е също така на медицината знака. Така че очевидно е време да се погрижите за себе си и да намерите лекарство. Нека да видим този човек как се чувства към вас. Този човек се чувства много объркан. Seven of Cups. Той вижда истината, но много трудно. Тоест не я вижда още, но ще я види. Този човек е много объркан. Може да има и много различни избори в живота, които трябва да направи далеч от темата любов. Тоест избори, които го така го кара да се чувства уязвим. Съзнанието му да е замъглено. За някои от вас може да е избори в любовта, но според мен тук е в по-широк кръг. Т.е. избори в житейски план, избори в материален план, избори в любовен план. Т.е. човек, който в момента трябва да вземе много решения. И затова е объркан относно вас. Аз вярвам в себе си и виждам истината.
Той в момента се опитва да повярва в себе си и да види истината, защото не я вижда ясно. Объркане. Nine of Pentacles. Нуждава се от време да се погрижа за себе си. Nine of Pentacles ни говори за това, че този човек в момента има нужда да си първо подреди неговите неща, които далеч не са само в романтичен план, да му се избистри малко картината, защото в живота му очевидно има много неща, които са така висящи на този етап. И относно вас, казва, имам нужда от време да помисля, имам нужда от време да подредя своя свят. Имаме да черят, продължавам напред уверено и когато той е готов, тогава ще продължи напред. И евентуално ще дойде към вас. Но в момента абсолютно бих казала, че този човек няма готовност. Това е което усеща. Имам нужда от време за мен, имам нужда да си подредя живота. И съответно имаме муха гостенка. И съответно тогава, когато се почувствам готов, ще продължа напред. Още не съм готов. Тук между другото има 7-7, 2 седмици, очевидно и то е на някакъв такъв съдбовен път. Както и вие, ама вие сте доста по интензивни събитията при вас, от гледна точка на това, че вие имате натиск, промени посоката. Докато тук има все едно, този човек казва, аз имам нужда от време, имам нужда от това, имам нужда от това. И когато съм готов, тогава ще тръгна. А вас ви натиска се едно цялата вселена. Време е да тръгваш. Как се чувства този човек относно вас? Изобилие имаме. Този човек, мили мой, е доста... идва ми думата буквално сдухан. Доста сдухан. Погледнете. Един човек, който се е хванал за главата, пие, депресира се и се чуди какво да прави. И... честно казвам, не се чувства никак добре. Той усеща, все едно ви е загубил вас, все едно е загубил съкровище. Все едно е загубил много важна част от живота си. И този човек най-вероятно в момента се опитва да намери изход, забележете, от пълното си объркване чрез алкохол, чрез някакъв вид депресия, която преживява. Много е депресиран. Точно, между другото, тази картинка тук, как се хвана за главата този човек, описва точно това, което е севана в капс. Държи се за главата и се чуди какво да правя сега на къде. Смятам, че усеща като вас ви усеща като загуба. Т.е. че е загубил нещо, което е ценно за него. Но не знае какво да предложи сякаш на този етап. Вие го усещате това нещо и усещате, че трябва да тръгвате. Защото вие буквално боледувате от емоционално боледувате. За някои вас дори физически може да боледувате от тези емоции. Така. Нека да видим какво чувства този човек към вас. И какво чувствате вие към него? Какви са чувствата, дълбоките чувства? Видим вашите дълбоки чувства. Вие в момента сте
се предали енергията The Hanged Woman, просто сте казали, нищо няма да правя, нищо не искам да чувствам, единственото, което искам е покой. Искам да се успокоя и да ми се прояснят мислите. Вие търсите хармонията в себе си, търсите, виждате ли? Търсите тоталното отделяне от напрежението, от негативните емоции. Медитирате, визуализирате това, от което имате нужда в живота ви. А вие имате нужда, както казахме, от любов. Виждате ли, тук цялата енергия навсякъде ни говори за това, че вие имате нужда да релаксира душата ви. Буквално душата ви да релаксира. А вие в момента какви са ви чувства към този човек? Казвате си, аз поставям себе си на първо място, аз се грижа за себе си на първо място. Искам покой, искам баланс, искам мир, искам хармония, искам да се чувствам здрава основа под краката си да чувствам. И оставате пасивни от към емоции към този човек. Просто се опитвате да се отлепите от това нещо, което ви измъчва. Защото осъзнавате, че здравето ви за някой от вас е застрашено. Така че бих казала, че по-скоро в този момент вие не чувствате нищо. Чувствате, че трябва да се самосъхраните. Нека да видим той какво чувства към вас или тя. Този човек се чувства отхвърлен и самотен. Five of Pentacles, отхвърлен и самотен човек, който, за съжаление, сякаш той се чувства и в капан, и отхвърлен, и самотен. Имаме Three of Pentacles, енергията, което ни говори за вашия... Той усеща, че вие сте свързани, че душите ви са свързани. И усеща вашата липса и това го кара наистина да се чувства депресиран и зле. Този човек има много голяма страст към вас, но е много непостоянен и вие за това сте го разкарали, защото буквално сте го разкарали, защото този човек, той всъщност е в енергията иде ми, дойде ми, когато искам се появявам, когато искам изчезвам и ви кара да се чувствате в капан и ви кара да се чувствате зле, затова вие си казвате: искам да съм спокоен, искам да съм здрав, искам да се чувствам добре и за това няма да правя нищо, защото тук нищо не получавам. И този човек има страстни емоции към вас. Чувства се отхвърлен и искам да подчертая Three of Pentacles точно в какъв аспект излиза, защото може да излиза и като любовен триъгълник, в който той не избира нито вас, нито другия човек. Няма да видим сега. Three of Pentacles, Queen of Swords имаме. Това е вашата енергия на Queen of Swords. Вие просто сте казали: аз не харесвам това, което ти ми предлагаш и затова си и тръгвам. Най-вероятно за по-голяма част от вас са хора, които са се отделили, отлепили, махнали от токсична енергия. И сте поставили правила. И не позволявате подигравки с вас. The High Priestess имаме с Three of Pentacles, говори точно за това, че вие наистина сте свързани с някакъв кармичен съдбовен договор, който договор обаче вие сякаш сте казали: искам това да свърши. Искам това да бъде, да му дойде края. Искам да се излекувам, искам да започна от начало. И се опитвате да намерите вашите прозрения как точно да приключите с този договор.
Затова има толкова много спиритуална енергия при вас. А при този човек е някаква така... В смисъл, той изобщо не е на вашето ниво на духовна база и не осъзнава, не вижда, не разбира. Него го движи сексуалната енергия към вас. Сексуалното чувство. А ви искате да си вземете поуката и да продължавате напред, защото това тук не ви харесва. Нека да видим сега каква ще бъде следващата крачка на този човек към вас. Сега ще направя едно предизвикателство, всеки да си намисли период за следващата крачка. Друг път аз ви поставям периода, сега ви предизвиквам, вие си намислете период. Ако искате си намислете 2 седмици, 2 месеца, 1 година, каквото искате. И медитирайте върху този период. И аз ще ви предоставя посланието, каква е следващата стъпка на този човек към вас. А вие си намислете периода. Да видим каква ще бъде следващата ваша стъпка към него за намислени от вас период. Така, нека да започнем с вашата енергия. Така, следващата ваша стъпка към този човек, Knife of Swords имаме. По-скоро бих казал, че тогава, когато той се опита да комуникира с вас, вие няма да обръщате внимание и това нещо изключително много ще го изнервя или ще я изнервя. Говори ни за това, че вие ще обърнете гръб тогава, когато този човек се опита да комуникира с вас, като един вид знак за възмездие. Nine of Swords енергията ни говори за това, че вие сте много напрегнати, много притеснени дали този човек ще ви потърси, дали пак ще комуникира с вас. Все едно, честно казвам, това, което виждам като енергия тук, че вие чакате той да ви потърси, за да му обърнете гръб и да му да се изгаврите с него един вид. Дойде ли ми, падна ли ми, сега няма да ти отговоря, ти ме търси, пиши, аз няма да ти обръщам внимание. Някакъв такъв тип енергия. Вие се притеснявате през цялото време дали ще има нов шанс за вас и чакате с нетърпение да има нов шанс, за да направите на смели и да проявите своето его. И ви искате да хванете този човек и да му покажете, че вие владеете положението. Тоест, чакате го той да се отпусне, да даде знак, да даде сигнал, че ви иска и вие да го... не мога да намеря думичката... Да го доминирате, т.е. да му покажете, че вие сте шефа. Това очаквате. Просто нямате търпение с това нещо. Искате той да ви покаже емоции, да ви покаже чувства и вие точно в този момент да активирате цялото си его и сила и да покажете, че вие владеете ситуацията и владеете положението.
Това е което очаквате. Вие очаквате повода този човек да ви потърси, да ви поиска, за да го опитомите. То не е точно да дума опитомите, а просто за да го хванете в капани, да му кажете: ай, сега аз владея положението, топката е в моето поле, ти си ми в ръцете. Нещо такова имаме като енергия. Дори тук е много интересно, вижте и на трите карти, например, ако вие сте жена, имаме мъжа зад жената и очаква за нейното внимание, а тя сякаш не е склонна да го даде това внимание. Виждате ли? Как той се опитва да я приласкае, опитва се да каже: виж ме, тук съм, обърни ми внимание, обърни се към мен, но тя не го гледа в очите, тя дори не е обърната към него, тя му обръща гръб. И точно когато той се е отпуснал, тя атакува. Тя атакува и взима целия контрол. Така че тук това, което виждам във вашата енергия, че независимо дали вие сте мъж или жена, вие очаквате подходящия момент, за да си вземете силата. И да покажете, че вие владеете ситуацията. Нека подчертаем с една карта вашето следващо действие към този човек. Nine of Wands. Аз съм толкова силен, колкото е нужно да бъда силен. Определено вие сте готови на всичко, за да... Това е, да речем, представете си, че е някакво състезание. Вие сте готови на всичко, за да вземете тая сила. За да издебнете момента и да си върнете за всичко, за което имате да си върнете. Искате възмездие. Искате да ви молят. Искате да владеете ситуацията. Forgiveness. Искате прошка. Искате този човек да дойде и да ви иска прошка. Да дойде и да ви моли. Да дойде и да е готов да се бори за вас. Да дойде и да ви каже, че ви обича. И тогава вие да му кажете: падна ли ми в ръцете? Искате да ви моли за прошка. Това е вашето следващо действие. И да направите всичко възможно да му върнете на този човек за мъките. И сте готови. Готови сте да рискувате. Да играете тази игра на ръба. Но знаете ли какво? Готови сте и да простите. Готови сте и да простите. Виждате ли тук как се гушкат хипопотама и това човече? Готови сте да простите, обаче искате да усетите бесилие в този човек. Нещо като театър. Да го направите театър, но всъщност това, което най-много искате, е да го прегърнете. Интересно. Нека да видим сега той какво ще прави. Този човек първоначално ще ви наблюдава и няма да прави нищо. Това е текущия момент, както отразихме енергията. Объркан човек, който не знае какво да прави и си скубе косите. Известно време няма да прави нищо и ще ви наблюдава. Следващата ни енергия на Knight of Pentacles, бавна енергия. The Hanged Man е бавна енергия, Knight of Pentacles е бавна енергия, но когато този човек е готов, ще дойде при вас. Ще направи крачка към вас. Когато му получи така прозрение. До тогава може да ви наблюдава отдалеч, да ви следи социалните мрежи, да гледа стари снимки с вас, видеоклипове, да се интересува какво правите.
момент и това ще мине, и този период ще мине, и този човек ще направи крачка към вас, ще направи стъпки към вас. И имаме да черят енергията, както си спомняте и в предходното ни подреждане на въпроса какво е отношението към вас към този момент. Излезна също да черят. Когато този човек е готов, той наистина ще тръгне. Може да не е с този впряк, бърза крачка. Той човек е по-методичен, повече ги мисли нещата, повече се бави. Но, когато направи тази крачка към вас, за периода, за който вие сте си поставили, както ви предизвиках да си поставите период, този човек ще дойде, за да се обясни в любов. Имаме Two of Cups. Ще дойде, за да се обясни в любов и да бъдете заедно. Така че то план, който вие имате, ще ви се реализира. Това, което вие искате, този човек да дойде да ви се моли за прошка, ще се случи. Ще се случи и за периода, за който сте си поставили, тая Боже да се случи. Чакайте да видим какви цифрички имаме тук. 7, 2, 12. Имаме като цифрички. Нищо не ни говорят в момента. Мога да направя асоциации, нямам желание, което значи, че нищо не означава това. Така. Нека да видим за този човек една карта. Чакайте. Виктим, жертва. Мухата. Жертва. Този човек е... Ще дойде и ще ви се прави на жертва. Или ще измисли някакво оправдание, което да го изкара като жертва. Много интересна стратегия има. Следващото му действие към вас ще бъде да се прави на жертва. И... А вие всъщност искате, значи той ще се прави на жертва, а вие искате да ви иска прошка. Разбирате ли тънката връзка между цялата ситуация? Той ще ви се направи на жертва и ще иска да му простите. И смятам, че няма да е точно това извинение, което на вас ви се иска да получите така в пълния му мащаб. Ще се прави на жертва. Това между другото зеленото е сърдечната чакра. Много е възможно този човек да има нараняване, така сърдечни наранявания от гледна точка на... Да бил нараняван в миналото и за това да е толкова предпазлив в момента, толкова да ги мисли нещата, толкова бавно да действа към вас. Или да има някакви травми, които да го кара да се чувства като жертва в любовта. Или просто да е цирк и театър, че е жертва. Но определено виждаме, че за срока, за който вие сте си поставили, имаме това, че този човек, макар и да отнеме време, ще направи крачки към вас и ще дойде и отново ще иска да бъдете заедно. И не само, че ще иска да бъдете заедно, но ще има някакъв тип заявка. Аз искам да съм заедно с теб и да продължим заедно напред. Но нека да почетаем тази енергия с още една карта. Какво означава? Eight of Cups. Напускане. Това е напускане. Тук дай Боже. Значи, да е напускане на ситуацията на жертвата и поемане на отговорност. Но сега ще подчертава с една карта, за да го видим, защото в единия вариант е, че този човек ви е обърнал гръб, тръгнал си е, напуснал ви е,
осмислил е нещата, преосмислил и се връща при вас, но все едно от позицията на жертвата. Другия вариант е да напусне тази енергия на жертвата и най-после да поеме отговорност за ситуацията и за вас. И да, Боже да е това, но сега ще го подчертая да видя. Напускане ли ще бъде на енергията на жертвата? Какво е в капс? Емпрес! Емпрес! Раждане на новото начало! Оф, дай Боже, пожелавам ви го от сърце да е напускане на енергията на жертвата и нова така енергия, с която да дойде този човек в живота ви, на разцветна, подемна, споделена отговорност в отношенията. Т.е. да напусне тази енергия на страхливия човек. Енергията на това, че нещо не е наред. Започва да става, както се казва, твърде хубаво, за да е истина. Пожелавам го все пак от сърце. Още един път да подчертая тази енергия тук на императрицата и Ейта в капс. Защото е много възможно този човек да дойде и да ви моли да бъдете семейство и да ви даде заявка, че този път ще е различно. Джуджмент! Вау! Вау! Джуджмент е да се пробуди! Джуджмент е да се пробуди! Това е все едно да чуе зова на сърцето си, на душата си, на цялата енергия, всички висши сили, които говорят, че вие сте пътя, вие сте истината, вие сте човекът. Вау! Променен да се появи този човек. Това е, което излиза в енергията. Сега ще видим изходящата енергия между вас двамата след тази крачка, която този човек ще направи към вас и това, което вие ще направите към него. Тук виждам в неговата енергия наистина напредък, така да кажем. Напредък. Напускане енергията на жертвата, напускане енергията на нерешителност и готовност за напредък. 1, 2, 3 големи аркана, които ни говорят за напредък, за сдобряване, събиране заедно. Значи Judgment, The Chariot и Two of Cups ни говорят наистина за чисто нов епизод, период в отношенията, които той или тя иска да инициира относно вас. Но вие няма да дадете така лесно заповядай, отварям ти вратата и нали, всичко ще бъде 6. Вие имате нужда да ви бъде поискана прошка и вие да простите наистина. Да усетите силата си, да усетите, че този човек идва с правилните намерения към вас. Сега ще видим в изходящата енергия взаимодействието между вас след тези действия. Крайна сметка, ще получат ли нещата? Обща енергия между вас, взаимодействие, изход от това взаимодействие, което вие ще направите, за периода, за който вие сте си намислили.
Мили мой, определено имаме така да се загърби, ситуацията, която е към момента. Към момента, както си спомните в началото на ридинга, вие се опитвате да поемете нова посока, опитвате се да релаксирате, да медитирате, да се докоснете до духовното, да се погрижите за себе си, докато този човек се е хванал за главата и се чуди какво да прави с живота си, със своите житейски драми и задачи. Това, което виждаме като взаимодействие за периода, за който сте си поставили между вас двамата, като изходяща енергия вече, е наистина да се напусне това нещо, което към момента отразихме като енергия. Имаме Two of Wands, което ни говори, че път напред ще бъде поет и път, който е зад вас, ще бъде загърбен. Тоест да се вземе посока, да се вземе решение на къде се тръгва. Сега тези двете карти, преди да продължа нататък, ще ги подчертая, за да съм 100% сигурна в посланието. Queen of Swords имаме тук. Queen of Swords, това беше и вашата енергия. Как ви чувства този човек? Определено смятам, че ще бъде взето категорично, точно и ясно решение за промяна на миналото, т.е. за загърбване на миналото и приемане на нов път напред, нерешителност, където е имало да се приключи с нея и наистина по един рационален начин да се поеме така към промени в отношенията. Категорични промени, от които е имало нужда, все едно вие наистина да надделеете в тази ситуация. Knight of Swords имаме, Queen of Swords и Knight of Swords. Определено говорим за логични решения. Ако е ставало въпрос в миналото вие да се манипулирате и да се опитвате да надделете един на друг, под някаква форма тази стратегия няма да ви сработи. Няма да ви сработи тази стратегия и ще трябва да бъдете абсолютно честни и искрени един към друг, за да може да се продължи напред. Ето пак ни идва Abundance енергията. Ако искате да бъдете заедно, трябва да намерите логични решения и да се изправите срещу миналото и да подредите бъдещето. Тоест, следва в началото един сблъсък. Сблъсък между кралицата и рицаря. Меч срещу меч. В името на това да се напусне старата енергия и да се определи какво ще се случва с вас. Abundance. Двамата искате най-доброто за себе си. Abundance ни говори за скрито съкровище, което очевидно и двамата не виждате. Виждате ли тези хора тук в една решетка и това съкровище е под решетката. И те не го виждат, това съкровище. Имаме Eight of Pentacles енергията. Аз принадлежа в това, в което вярвам. Ако вярвате, че там долу има съкровище, ще го намерите. Но трябва да сте абсолютно честни един към друг. Eight of Pentacles ни говори за фокусиране и отработване на проблемни ситуации, които е имало. Говори ни за това човек да поеме отговорност. Сега ще го подчертаем това Eight of Pentacles. Eight of Pentacles, Temperance. Да, ето Temperance е чрез търпение, разбиране, да се преодолее миналото, да се поеме отговорност, да се работи върху това, което е проблемно в отношенията и да се намери път напред. Тоест и двамата човека да кажат, че оставят миналото назад и искат нещо ново да изградят заедно. Self-worth имаме, това е себестойност. Всеки да си знае стойността и да настоява за това, за което заслужава в живота. Тоест, тук затова имаме и abundance. Всеки да си знае стойността, всеки да знае, например, ако вас този човек ви е потискал в миналото, и вие да се изправите и да му кажете, виж какво,
аз знам колко струвам, аз знам какъв човек съм, аз знам какво мога да предложа. Така че ако ти не можеш да ми върнеш по този начин, с това отношение, аз с теб работа нямам. Това е енергията. И този човек и той ще се наостри, но вие ще бъдете с много по-доминантна енергия. Вие ще тропнете с крак. Ета в капс отново, ета в капс имаме. Определено, това е едно, така да кажем, последно оглеждане на ситуацията. Струва ли си тази ситуация да се трансформира или всеки да си ходи по пътя? Вие определено ще бъдете много строги и много трезви. Вие знаете и сте си взели уроците по себестойност, взели сте си уроците, че никой не може да ви потъпква. И ако някой не поема отговорност за отношенията с вас, ако не желая да работи върху тези отношения, просто вие сте готови да продължите напред и сами, защото знаете, че там някъде напред има нещо по-добро за вас. Затова правите последен оглед на ситуацията и гледате дали си струва. И ако не си струва, просто загърбвате всичко. Ако този човек не е готов да се бори, загърбвате всичко. Така че казусът ще бъде решен чрез разговори, чрез отстояване на позиция. И тук даже не става въпрос за отстояване, става въпрос за това са моите правила. Аз не те убеждавам в тях. Ако ти искаш да ги, нали, да направим някаква колаборация, т.е. да положим общ труд заедно, добре, ако ли не, аз си тръгвам. Тоест, това даже не е отстояване, чуй ме, аз имам такава гледна точка, така, така. Не, това са моите правила. Харесват ли ти? Ако не ти харесват, чао. Това е вашата позиция. Но, имаме, мили мои, слънцето и тена в капс. Аз съм оптимистичен и благодарен за всичко, което имам. Аз имам мечтаната връзка. Имаме слънцето и тена в капс, което означава, че вие при всички положения, независимо дали ще останете с този човек или ще продължите напред по нов път, вас любовта ви чака напред. Тоест, за някои от вас отношенията ще продължат и ще успеете да постигнете сбъдването на мечтата, да бъдете заедно и да имате пълноценни отношения. За други от вас, вие напускате, защото осъзнавате своята стойност, но любовта ви чака напред. Така че независимо какво ще се случи, вие печелите. Това е, което имаме от енергията. Нека да подчертаем, за да видим. Джъджмент отново, мили мои, джъджмент енергията, трансформираща любов, събиране заедно за тези от вас, които са били семейство, да възстановят семейство, за тези от вас, които съответно им предстои да създадат семейство, да имат почва и първи крачки към това създаване на семейство. Определено пробуждането идва най-вече от страна на този човек, както видяхме, за срока, за който сте си поставили. И тук ни се потвърждава още един път категорично. Вие сте готови да дадете нов шанс и да излекувате сърцето си, да излекувате ситуацията. Вие сте много отворени към прошката, бих казала. Нека да видим и с енергията на чакрите. Изходяща енергия е взаимодействие между вас след влизането в този контакт за периода, за който сте поставили. Wisdom, мъдрост имаме, мили мои, това е мъдрост на сърцето. Мъдрост имаме тук, мъдрост. И това означава да намерите нова посока на отношенията. Между другото, виждате ли, тук има две като хращата, които са готови да се прегърнат и да
сътворят нещо ново. Имаме Божията подкрепа, имаме гълъба, което е вярата, имаме тази жена, която се явява като един вид планетата Земя, като Гея, и тук имаме една светеща звезда, която пак е индикация за лечение. Мъдър изход от ситуацията. Много положителна енергия, браво! Много положителна енергия. И финално сега ще видя с каква така енергия ще дойде този човек към вас и с каква вие ще... То след първоначалното появяване, само искам да видя с каква енергия ще дойде към вас и вие с каква ще го посрещнете след първоначалните емоции. И вашата енергия. Вашата се обърна и просто е шат. King of Swords. King of Swords. Наострили сте меча. Аз вярвам в моите възможности и взимам стратегически решения. Аз казвам моята истина, Justice и King of Swords. Вие сте готови с меча. За малко може да сте го наточили и да е пуснат, но чакате баланса, чакате справедливостта и сте готови да се борите. Вие сте буквално, както ви казах, шат. Абсолютно сте готови да режете глави. Да видим този човек как ще дойде към вас. The Hanged Man! Той ще дойде по-нисък от тревата. Аз мога да видя ситуацията по друг начин. Той ще дойде смирен и по-нисък от тревата. Много лекичко ще влиза. Защото знае, че вие очаквате с меч в ръка. И знае, че рискува главата му да падне. Ще дойде смирен. Леко така ще опипа почвата. Както си спомняте, в подреждането, как ще подходи към вас, имахме също The Hanged Man. Ще си ги обмисли нещата и ще бъде по-нисък от тревата. Няма много рискови крачки и действия да прави, защото знае, че вие сте готови за война. Нека да подчертаем. Каква енергия ще дойде този човек към вас и вие как ще го посрещнете? King of Swords имаме, т.е. и той идва по-нисък от тревата, но е също приготвил меч. Така че имайте предвид малко скрита лимонка. Я да видим вие. High Priestess, вие с една дълбока мъдрост в себе си, знаете, че може да очаквате неочакваното и тъй като сте достатъчно спиритуални и духовни, осъзнавате, че нещата имат своя път и своя цел и колкото и да им съпротивлявате, те ще се случат така или иначе въпреки вас. Въпреки гнева ви, въпреки меча ви, осъзнавате го това нещо и външно сте с енергията на война, но вътрешно сте с енергията на мъдростта. Докато този човек външно ще бъде с енергията на Божа Кравичка, а вътрешно ще бъде с готовия меч да ви посече. Интересно. И в крайна сметка една финална карта за тези ваши енергии. Къде ще се слеят, в какво ще се изродят. Блан един към друг. Six of Cups е събиране, сдобряване, желание да бъдете заедно с родната си душа.
това ще се изроди. Вашата бойна енергия и в същото време мъдра енергия, неговата смирена енергия и в същото време скрит меч ще се изродят в купнеш един за друг. Six of Cups. И в задобряване, нов шанс си дадете да бъдете заедно. Какъв Pentacles имаме, което ни говори за стабилизация на ситуацията и да намерите път един към друг. И финална карта. Две имаме. О! Soulmate! Soulmate и Enlightenment. Между другото, мили мое, това, което усещам, ако особено сега това може да ви разчувства за някои дами, особено ако вие сте в такава възраст да искате да имате дете, вижте какво се получава тук, че вие двамата сте soulmate и тук има едно бебенце, което отива при Бог, защото иска да слезне при вас. Това е, което усещам в тази енергия. Едно бебенце, което отива при Бог и е готово да слезне на земята. А вие двамата сте свързани в връзка, която не се къса. Вие се усещате, вие се виждате. Без да физически сте заедно, вие се усещате и се виждате. И има телепатия между вас. И това бебенцето, което ни излиза, което е готово да слезе на земята, може би ви е предначертано наистина да ви се случи това за дамите в фертилна възраст. Много сладко, вижте го просто. То седи там и чака все едно да му разрешат да слезне. Така че вашата енергия ще се слее в връзката на сродните души, Soulmate, Six of Cups. И една финална карта ще ви изтегля. Две. Вау, Wheel of Fortune и Ace of Wands. Между другото, Ace of Wands за мъжете най-често говори за тогава, когато мъжът е готов да бъде баща. И също така говори за нов пламък, нова страст, ново начало. Wheel of Fortune ни казва, вярвай в това, което Вселената ти носи. Очаква ви нещо голямо с този човек. Не забравяйте, все пак това е общата енергия. Не за всеки ще отговаря тази история, която енергията разказва днес. Но въпросът е, че очевидно някой има нужда да я чуе и да я осъзнае. И това е категоричното послание. Вселената ви носи нещо много важно. Вашата енергия, за мен, честно казвам, тук просто не го усещам по друг начин, да освен като това, че вие сте събрани заедно и една друга душа чака, все едно чака времето, чака да Бог да я позволи да слезе на земята при вас и това ви е като съдба. При всички положения ще очаквам вашите обратни връзки и похвали относно тази енергия. Оставете ми коментари как сте се почувствали. Направихме един час пак любовен сериал. Пожелавам ви късмет, мили мои, и много-много така просветление да имате вие по вашия път. И независимо дали това е вашата история или не е вашата история, вие да последвате сърцето си и да намерите тази ваша история, която ще се разгърне по този прекрасен и вдъхновяващ начин. Пожелавам ви любов, независимо къде и с кой. Blessed love!